О, играч, какво става? Добре дошли в това в Reddit видео, където с Гришо, който спи в мен, ще гледаме Reddit. Днешния Reddit е Instant Regret. Как ще преведеш Instant Regret? Веднага ме е яд. Преди да продължим, да ви напомня, че може да вземете продукти от SmartHouseBG с код играчи за 5% отстъпка и специално кружки 20% с код играчи 20%. Всеки, който се поръча, участва в giveaway на слушалки. Вижте всички тези нежни вълни. Нека да ги снимаме. Аз ако видя такива вълни, ще тичам. Кой няма да тича? Най-страховитото нещо на света, морето. И те стоят, гледа. Браво на децата. Поне покараха невидим сърф. Играе волейбол вкъщи. Това го знам, сега ще падне тук един шкаф. А, не. Както си играеше волейбол, тя се превърна в картина. А, не. Всеки знае, че ще запали. Не. Какъв е глупак. Всеки я прави така с запалки с. И той, той го прецака и той още повече я прецака. Е, това е. Защото е умен. Защото мъжете са умни. Защото мъжете имат по-големи мозъци от жените. Шигувам се. А, котенца. А виж това, що така обръснат. А, прецака ли се? Задушия, задушия. Не. Глупака иска да махне усите. Не, не. Не се прави така чисто гол. Какво очакваш? Не, какво очакваш? Какво се пляскаш? Много ясно, че ще нападнат. Ако искаш, отиди още по-гол. Намазан с мед. Ха, то върти гуми. Полицията дойде. Точния момент. Браво на полицията. Гришо! Искам заради Гришо да си вземете нещо от Smart House. Нали бе, Гришо? Цункай, бати. Цункай, бати. Кое е това? Хубаво, мопсо. Кое е това? Ти си брат Пулев. Опа. Айде, гифчетата са най-смешни. Това са такива бързи. Виж го това, Роналдиньо. Римлянина. Сега ще се скъса въженцата. Как искам да се скъша, да се скъса въженцата? Както се скъса презерватива на баща му. Ето. Гурки. Ай, той... Той си остана там. А, жив. Добре, щом е жив. Какво прави тази, бе? Снимай ме, снимай ме. Айде, кост... Майко! Я? А, снимай ме тука! Това ще е много добра инстаграм снимка! Ааа, е така се отвърваш! Ааа, вижте ми сега ще дай се питна да те пусна! Добре, единственото нещо, на което се държи е неговата ръка. Защо ще се пуснеш, за да си оправиш тъпите гащички, че ти се виждат така или иначе си с къса пола? Що си с къса пола? Во, как няма ти се вижда дудата? А така ще паднеш, нека! Ей, ця, що си лош? Мале, това е опасно, много ме страх така тия циркове. Какво ще прави мечката? Куриташ мечката. Мале. Той изяде човека мечката. Той е с наморник. Мечока. А що му махна наморник? Що му пипне наморник? А, бе, той е с наморник, бе. Мечок. Спокойно, бе. Той е с наморник, не мога да му лапне. Просто го мачка. Кажи бе, Гриша, ява тук. Да се виждаш тук на камерата. Я, кажи нещо. Кажи нещо, Гришо. И това ли ще кажеш? От всичко, дето мога да кажеш, това ще кажеш. Айде, слизай. Набати на ченцата. Так, какво иска да прави? Да си пробива количката. Да. Добре, не можа ли просто да, да си отвориш нормално сокчета? А, виж, а, чакай, ще натисна по-силно. Тиш, айде. Я, ще чупи леда. Майко! Как? Защо падна? Чакай сега. Не, така е. Аз ви казах, мъжете имат по-голям мозък. Не, вярно. Ето е, сега това ще покажа, че мъжете имат по-малък мозък всъщност. Какво направи? Я, какво вика? Sliding into your DMs. Явно така, слайд в DM-а им. То нещо дразни, брат си. Сега брат му ще го удари с това. С това е стирка! Много ясно. Най-дразнещите големи брати. Моя брат не беше дразнещ голям брат. Аз имам голям брат и той не беше дразнещ. Аз бях дразнещ. Януари. Февруари. Това е тази година. Март идва! Март! Ааа! Коронавирусът дойде. Това е 2020.
Добре, той какво очаква? Първо на първо с джапанки. Ето това означава, че ние сами сме си виновни за тази година. Не е вярно, не е вярно. Какво прави този? Ма той защо падна? А той се оплаши от някакво, дето гръмна и падна. Да, това нагласеното на Джейк Пол. Дето го е нагласил да падне и тук брат му отстрани, той го снима отделно с TikTok. Тия тапанари двама. Мъж татуирал татуировка, която намерил на кучето си, без да знае, че това означава, че е кастриран. Кучето му е кастрирано и той си е тази татуировка за кастриран. Защото нали това е знака за мъжете и се го задраска. Това супер яко. Е, мацка, виж ми новия тату. О, чао! А, Фил Джонс, това ми е любими. В морето скачам с лицето на Фил Джонс. Много хора не знаеха кой е Фил Джонс. Но ето, научете, това е лицето на Фил Джонс. Това е прословото лице на Фил Джонс. Вижте, прави всичко, за да спаси гола. Медети от крака. Ето го лицето на Фил Джонс. Морето скачам с лицето на Фил Джонс. Трябваше да ме вземат от Game of Thrones. Кой друг? Ако не е Фил Джонс, ще направи най-доброто лице в историята. Това момче си е купил нов телефон. Сега ще падне 100%. Защо ще го удря с чука, бе? А, той иска да пробва дали се щупи. Да си пробва кейс. Еми, заслужава си. Вижте му лицето. Е, какво очакваш, бе, брат? Моя телефон. Да, твой телефон, като тъп. По-скоро не. Служи си е тоя кейс на главата, е така и си да се удариш чука. Удариш си чука и после да видим дали нямаш кръв. Го пак. Мале, тоя се порежи. Абе, защо малките се... Той не е толкова малък, ама замахни на другата страна, гледай. Браво, добре, нека ти на тебе. На всички, нека им. Я това малко сега ще иска да... Какво направи, бе? Виж колко разочарована милата, искаше да опръска майка си, да я пранкне, а как я пранкна. Нещо контролите и се счупиха. Счупиха и се контролите, искаше на другата страна. Обаче натисне напред. Я пак там беше много смешно. Уху, сега ще пранкна мама, аз съм Анди. Не скачи на леглото. Уф. Това трябва със звук да се гледа. Как може да си удариш така главата, бе? Гледай, сложила е възглавници точно там, където не ти трябват възглавници. На леглото. Е, тук ти трябват възглавници. Тя сложила на матрака възглавници. Майко. Кой ще прави това? Ще се прибие. На какво се... Да, на тръбата, на старата тръба на училището. Супер. Браво на момчето. Та ще се прави на много готина. Че яде дълбоко банана. А, това са ми любими. Това го пусна музика. Това са ми Чакай обаче. Трябва да ви покажа едно нещо. Трябва да ви покажа моето ето го. Ей, това съм аз. Това ми е любимото мимче. Това ми е любимото мими на 2020. Добре. Това е моя инстаграм. Последите ми в инстаграм, ако не сте. Това е заповед. Да хвърлим тротинетката във въздух. Уф. И това доказва, дами и господа, че всъщност и мъжете и жените са еднакво тъпи. Майко, е това е яко, какво? Това и аз съм го правил, ама е веднъж, защото ме е страх после. Уф, как си прасна капачката на главата. Е, тук вече трябва да се спре. Това е като с хазарта. Печелиш ли, спираш веднага? Я. Завързва колата си за трактора. Ама май стои на ръчна. Глей, майко! Спри! О, я. Много обичам хора, които току-що са си купили телефон и да го щупат като не малки, я. Ко става? А, подари ми телефон, супер яко! А, сега ще щупа стария телефон. Майко. Тя си размаза стария телефон, сега той няма да я подари от телефон. Сега ще отвори и вътре ще има... Нищо. А, направо ми стана гадно. Тия маски. Любо Жечев вчера качи едно видео. Там за Мекс, дето
е направил... Няма значение. Мали, това го знам с динята, де ще се обърне към главата и ще е прасне в главата. Фо! Някой си е сложил 5000 долара микровълновата, за да ги дезинфекцира. Те така ли стават? Абсурд, трябва да го пробвам с моите 5000 долара. Шегувам се, аз нямам 5000 долара. Обаче ще имам 5000 долара, ако си купите нещо от SmartHouseBG с код играчи или играчи 20, да си купите кръжката и да участвате в giveaway за слушалките. Благодаря, че гледахте. Ако искате още такива Reddit видеа, абонирайте се, харесайте, гледайте, споделяйте и коментирайте. И ще има още такива видеа. Благодаря и чао!